Успехът се случва стъпка по стъпка, ден след ден и удар в правилния момент. Те го знаят добре и смятат, че трябва да се прибавят няколко часа към денонощието. Към 60. Толкова са им достатъчни, за да работят по своята цел, а работата им предизвиква малко завист, защото е свързана с гледане на мачове. На много мачове. Човек си чупи главата с нещата, с които са му интересни. На мен това ми е интересно. И двамата сме спортни запалянковци и в един момент просто не се отвори възможността да навлезем в спорта, което и за двамата е страст, и след като разбрахме, че има потенциал, с все сили вътре. Покрай своята страст към новото и смелото, измислят софтуер, който може да следи как се представя всеки един футболист на терена, да подскаже какво е предизвикало загубите и кой е ключът към победите. Ние поставяме камери около футболно игрище, записваме един матч, а след това изкуственият интелект започва да разпознава обектите на терена и да събира тези сурови данни. Използвайки компютърното зрение върху видеоматериала, нищо не може да ти убегне. Въпросът е какво ще кажеш на изкуствен интелект да следи. Всеки футболист има нещо уникално. Да, един е с розови бутонки, с изросена коса, голяма коса и така нататък. И сега този подаде на този тича с еди колко си километра, ускорява с еди колко си километра в секунда. Доста голяма част от отборите не получават абсолютно никакви данни. Използват видеото за анализи и се оправят с това, което могат. Почнаха да се свързват с нас много треньори, които просто са усетили, че нещо им липсва. Софтуерът помага на треньорите да знаят какво да очакват и какво да изискват от играчите. Хората нямат информация, те имат някакви очаквания от футболистите, но те много рядко се покриват. И когато им дадеш фактологична информация, те вече знаят в каква насока трябва да се работи. Ти ако се мислиш, че един твой футболист бяга много бързо и поддържа тази скорост доста високо, доста време, но когато имаш фактическа информация, че това всъщност не се случва, ти знаеш, че това е аспект от играта, в който трябва да се подобряваш. И треньори, с които сме работили, те точно виждат данните, които ние им даваме, колко е избягано за един мач, какви скорости са развити в различните зони, колко време и разстояние е прекарано, и почват да работят за подобряване на физическата подготовка на играчите и съответно това им подобрява и резултатите. Софтуерът, който създават, е нещото, което липсва в света на футбола в момента, защото всички досегашни методи вече остаряват. Продължават на някои места да се вадят с писане на хартия, или има софтуери, които отбелязваш. Просто цъкаш на това квадратче, това беше пас между този и този. Но в крайна сметка това е свързано с ръчна работа на хора. Имаме умора, имаме нежелание, има нерви, докато софтуера елиминира поне тази част. Така, чрез иновациите, Николай и Роман помагат на победените да станат победители. Утрешният им ден да бъде по-успешен, а в края на матча в Европа да има по-здрави европейци. Крайната цел на всички големи цели. Че са право в целта, показва и реакцията на Европа. Европейската комисия има и специална стратегия за дигитализация и използване на изкуствения интелект, която финансира с над 100 кохезионни програми. А Латвийският фонд, подкрепен от Европейския регионален фонд, избира точно този български проект, за да инвестира в него. Европейското финансиране дойде по механизмите за стимулиране на предприемачеството в Европа и ние вложихме всички тези пари в всъщност реализирането на нашата визия. Веднъж, когато бяхме готови с продукта си и можехме да обслужваме клиенти, нещата просто избухнаха, започнахме да правим демонстрации, започнахме да получаваме запитвания от цял свят. Технологията им е само крачка в посоката, в която и Европа гледа. Иновации, които работят в полза на човека и свързват хората от цял свят. Вече имаме интерес от Португалия, от Испания, от Белгия. В момента правим демонстрации в Бразилия. И вчера имахме разговори с Гватемала. Реално ние отиваме, инсталираме си системата, калибрираме я и оттам нататък всичко се управлява и поддържа от нашия офис в София. Разглеждат картата на Европа и чертаят пътища извън границите на континента. Докато пътуват мислено, с усмивка си спомнят някои от червените картони, които са се опитвали да им покажат. Това няма как да стане. Това дори да стане, някой ще ви изпревари. То дори да не ви изпревари, сега как ще убедите Интер да ви ползва вашата система? Имаше доста хора, които казаха, вие бяхте до тук. Но ние сме още тук. Тук са и вече са демонстрирали системата на Интер. Днеска си лягаш, утре сутринта ставаш и вече светът е различен.
Светът им е такъв, какъвто са си го направили. Не спират пред червените картони и виждат само възможности. Казано на футболен език, владеят топката. Казано по-точно, просто вярват в играта си.